първата лекция за деня ще е от един човек от SiteGround, който е вече част от фирмата и по-точно от техния DevOps екип, вече цели 12 години, което е почти цял трудов стаж, така че представете си. Да. И така, на Живко не му се е получило с си, обаче е открил Go. И той ще иска да ви разкаже защо трябва да заложите на именно този програмен език. Въпроси ще се приемат в края на презентацията. Само да напомня, ще използваме ето този симпатичен хвърляем метателен микрофон, който, дай Боже, ще сработи всеки път. Така че в края на презентацията ще има въпроси. А сега, моля вашите аплодисменти за Живко! Здравейте! Чуваме ли се добре? Добре. Благодаря за представянето. Горе-долу нещата са така. Също благодаря, че сте станали толкова рано сутринта, особено в неделя. Високо го оценявам. Темата, която съм избрал, е да заложим на Go. За хората, които не знаят какво е Go, това е език за програмиране, като в последните години езика така набира доста широка популярност и аз лично вярвам, че в бъдеще това ще продължи да се развива по този начин. Другото, което е, Go е известен с това синото човече, тук, което го виждате. То даже не е човече, ми е някакво такова същество с големи очи и малки ръчички. Казват му Гофър, така ще го видите. И така, първо да минем през така задължителния слайд. Както разбрахте, казвам се Живко Ангелов, от 12 години работя за SiteGround, в екипа на DevOps съм. Като преди това съм бил и системен администратор. Готиното на нашата работа е, че имаме така свободата да избираме различни технологии, да избираме различни програмни езици, да тестваме, да пробваме различни неща. Сега факт е, че някои неща не се получават, но пък това не ни пречи да останем мотивирани и да продължим да ръчкаме. Избора да програмираме на Go в част от нашите проекти, според мен е крачка напред. Защото лично аз още съм хепи с кода, който съм сътворил, работи. Оттам, нали, началството е доволно за сега. Иначе съм първо програмист от дълги години, като може би е излишно да споменавам, че първо и Go са две различни вселени. Преди да продължа само напред, искам да задам някои въпроса. Колко от тук от присъстващите програмират на Go? Окей. Значи мога да се говоря тук всякакви глупости. А колко от тези, които програмират на Go, го правят за пари? Добре, направо с тези да си говорим следващите въпроси. Кода на Go, който сте сътворили в... Има ли хора, които кода има в продъкшън? Браво! Ева. Еми, да продължаваме тогава. Значи, винаги когато се стане въпрос за Go и първият въпрос, който излиза е защо Go? И нормално, все пак, на пазара вече има толкова много езици и всеки следващ е все по-добър и все по-достъпен и по-не знам с какъв от другите. Та, защо Go? Ами, първо, езика е създаден от един екип на Google през 2009 година, като основната идея на хората е да направят език, който да бъде достъпен за повечето програмисти. Това е официалната версия, разбира се. Неофициалната е, според мен, че Роб Пайк, заедно с разни други готини хора, така не са харесвали много C++ и са рекли да пробваме да направим нещо по-готино. Но пък в резултат на това, програмистите, които започват да пишат на Go, са такива, които преди това са програмирали на Python или на Ruby, а не чак толкова тези, които са C++. Това, което са постигнали и е факт, е наистина простотата на езика, достъпността и лесния синтаксис. Какво има предвид? Ако вие станете сутринта към 8-8.30 и започнете да четете на документацията на Go и минете през основния тур, за който ще спомена по-късно, то може би към обяд, към 1.15, може би ще се пробвате вече, правите опити да пачвате
кода на колегите си, а вечерта на другия ден съм сигурен, че вече ще пишете собствен API, ще плющите тестове отгоре. Иначе, ако направя едно сравнение с C, при C положението е малко по-така мащабно, понеже ако искате да започнете да пишете някаква програма на C, то трябва да се запознаете основно с езика, да прочетете там няколко месеца да минат и така нататък, докато започнете да пишете някаква програма, която реално да върши някаква смислена работа. Изключвам факта с copy-paste solution от Stack Overflow, защото там всички са програмисти. При Go нещата стават много по-бързо. Просто наистина на втория ден може да започнете да пишете и то е нещо, което наистина да върши някаква работа, която води някакъв смисъл. Някои основни функционалности на езика. Компилиран език е. Аз лично винаги съм мечтал да пиша на език, който се компилира, който се свежда до някакъв машинен код. Някакво супер хакерско ме е. И освен, че е компилиран, той е статично компилиран. Тоест, ако включвате някакви библиотеки, пакети отвънка, от всякъде, това всичко се билдва в една бинарка и всичко, което имате нужда е включено вътре в нея. Тоест, деплойментът по този начин е много по-лесен и работещ най-вече. Както всеки език, който се компилира, имаме и error checking, като тук специфичното в Go е, че има някои специфични error checking от типа на ако се декларирате една променлива в началото на кода, но никъде към края не я използвате, то ще ви кажи какво правим сега тук. Или ще я ползваш, или няма да я ползваш, няма да се компилирам и това е. Другият такъв по-специфичен error check е, че ако имате код, който се намира под return, компилатора няма да компилира, защото казва, че този код никога не може да бъде достъпен. Честно казвам, това с return малко ме дразнеше в началото, защото много често дебъгвам, като поставям return-ове по възлови места в кода, но да речем, че се свиква. Имаме си garbage collection, автоматичен memory management, пропуснах cross-compiling, може да си билдните кода за Mac, за Linux, за Windows, както и за различните архитектури 32-64. Автоматичен memory management, както казах, и другото готино нещо е built-in concurrency, което ще отделя време по-напред в слайдовете. Така, сега искам да ви запозная с как да започнем да програмираме на Go. Както в повече неща в Go, това е също супер упростен таск. Това, което ви е необходимо, първо да свалите Go дистрибуцията от сайта, като тя е available както в Source, така и в пакети за познатите ни дистрибуции. В този Go Distribution се включва компилатора, някои Go Tools, такива много полезни, както и документация и Core Packages, ще спомена по-късно за тях. За да започнем е необходимо да сетнем Workspace-а. Това става при дефиниране на GoPath Environment променливата. И сме готови вече да започнем. Пример съвсем прост съм показал тук. Създаваме си един файл, решението логично е .go. Във всяка една програма започва с package и името на пакета, като main не е името на основния пакет. След това последваме с импорт на външни пакеджи, с които искаме да ползваме. В случая това е FMT, това е може би един от най-широко разпространените пакети. Той ни провайдва основни такива форматинг функции от типа на println, printf, sprintf, всички ги знаем. И след това се дефинираме function main, като по подразбиране main се изпълнява при първоначалното екзекютване на програмата ни. Веднага щом имаме този source, Go build го компилира и се го викаме с познатия начин в Linux, примерно. Споменах, за да започнете, готино е да се мини през GoTour-а. Много приятно е организиран, състои се от различни модули, в които включват отделните основните неща в Go. Готиното е, че има и Playground, в който може, има реални примери, може да си цъкате и да си го изпълнявате в реално време. В Go дистрибуцията имаме включени едни Go инструменти, които така ни вършат много добра работа, набързо ще ги спомена. Go Build вече говорих за него,
с него компилираме програмата. GoRun е алиас, който реално погледнато компилира и изпълнява. GoTest е имплементацията за тестовете. Отделен слайд имам после за това. GoFMT е много приятно тулче, което автоматично за нас индентва кода, маха разни white spaces, някакви нови редове, разни точки запитаи, които сме сложили и подобни. Прави ни кода да изглежда така приятен. GoGet, с GoGet сваляме някакъв външен пакетч при необходимост. GoDoc, логично, ни дава достъп до документацията, като има възможност да рънне локален веб сервер и да си го отворите с браузър и да си четете нещата. Лично аз използвам Visual Studio Code за код едитинг. Първо, защото е open source. Има много готин Go Extension, който от своя страна така включва много приятни хинтс за по-бързо писане. Както във всеки език, и тук има някаква приет naming convention, понеже съгласете се, че в програмирането един от основните проблеми е именно именуването на неща. И то не само да ги именуват и някакси, ми те дори да носят някакъв смисъл по-нататък в кода ни. Тук има много, има специфика в Go, че понякога може да става, да става въпрос не само до стил на програмиста как ще го направи, ами и до синтаксис. Какво имам предвид? Ами, до някъде е прието да се използват mixed caps или camel case гърбиците, като много е важно дали ще използвате с голяма буква или с малка, защото в Go това е въпрос на синтаксис, т.е. ако използвате голяма буква, то се подразбира, че този ресурс ще ни бъде достъпен извън пакета, т.е. един вид exported или public. Докато ако е с малка буква, вие може да го достъпвате само в рамките на съответния пакет. Packages, прието е да са от една дума с малки букви, такива като цяло underscores не са много добре прияти в езика. По-скоро ги избягвайте. Другото, при именуването на интерфейсите също има някакво приемстване, че завършват с ER suffix. Пример е Reader, Writer и така нататък. Вече относно тест функциите, готино е да сложите тест, името на функцията, която тествате. Не за друго, ами когато изпълнявате поредица от тестове, може лесно да се ориентирате докъде сте стигнали, къде е фейлова нещо и така. Вече много говорих за Go Packages. Сега да дам повече информация. Всичко в Go е в така начините пакети. Т.е. вие ако искате да пишете нещо читаво или нещо, което да върши някаква работа, трябва да им, все в един мечевец може да импортнете някой пакет. Дори нещо повече, че ако искате кода ви да бъде структурирано готино, то е готино да си го цепите така на packages, много по-лесно се чете и по-лесно се менеджира кода. Един елементарен пример. Packages се намират в source директорията на GoPath-а. И как изглежда самия package? Имаме package, името на package-а, като тук пак спазваме naming convention да е с малки букви и една дума. Импортваме се вече така познатия external package, който ни е необходим за нещо. И дефинираме една функция, която принтва просто един string. Обърнете внимание, че тук съм написал функцията с голяма буква. Това означава, че аз ще искам да викам тази функция извън рамките на съответния пакет. Как се вика в основната ни програма? Супер елементарно. Дефинираме си пак основния main package. Импортваме line, който сме написали, автоматично се го детектва от source директорията. И в main функцията просто го викаме чрез помощта на точка и името на функцията. И това ще ни изпълни самата функция. Така, някои добри практики. Не е добра идея да вкарвате concurrency вътре в пакеджа. Оставете го това да се случи отвън в основната програма. Също нещо е, не е много добре да се имплементират разни HTTP клиенти вътре, database клиенти. Готино е просто да ги подавате като аргумент на самата функция. Тук идва готиният оператор от две точки равно. Споменавам го, защото е супер специален за мен. Сигурен съм, че са го въвели заради носталгия към Паскал, като даже сигурен съм, че
Паскал все още се преподава някъде в училищата. Не знам, някой мисли, че може би има някакво приложение някъде. Окей. Но идеята е сходна. Това е оператор, който освен присвоява стойност, той декларира самата променлива. Е съвсем прост пример. Тоест, тук, освен, че string OpenFS ще се присвои към променливата хикс, тя предварително ще бъде дефинирана от тип string. Тоест, този ред е аналогичен на следните два. Дефинираме променливата от тип string и присвояваме просто стринга. Готиното всъщност този оператор, че поддържа multiple assignment, съвсем логично и просто са го имплементирали и съответно ги се изрежат и variable-ите по последния начин. Друго специфично за езика имаме switch, като той също е вършаща работа като в другите езици, просто един кратък if else. Но специфичното за Go е, че имаме автоматичен break, т.е. веднъж попаднали в кейса, той няма да продължи надолу. Както знаете, в C, C++ и Java, просто веднъж като влезе в кейса, той продължава надолу и винаги слагаме ини брейкове. Това в Go е автоматично. Примерът е съвсем прост, вижда се ясно, стандартен switch. Операторът за цикъл в Go е само един и той е for. Няма while-ове, няма until и така нататък. Всичко е упростено до for, като класическия му синтаксис е, както ни е познат, с условията и с инкризването. Работи също като while последния начин. Т.е. също while просто се използва for. А когато искаме да направим never-ending loop, тогава съвсем просто for и отваряме един блок. Функциите в Go пак стандартно като в другите езици, като тук има може би една екстра, че функция в Go може да връща няколко резултата и то те да бъдат от различен тип. Ето един пример за дефиниране на функция. Подаваме като първи аргумент един bool и връщаме, казваме, че ще ни върне същия тип bool и return, нищо не стандартно. Тук е по-особеното, че когато искате да върне няколко резултата, просто ги изреждате с запитая и е важно да ги рапнете в скоби. Просто синтаксът е такъв. И съответно, ако имате функция, която връща няколко резултата, можете с опознателен оператор да направите multiple assignment последния начин. Има един много приятен в Go един defer statement. Лично аз мен е много полезен. Това нещо отлага изпълнението на функцията преди ретърна. Тоест, изпълнява се преди да излезе от самия блок, в който се намира локално. Най-често този defer се използва за освобождаване на даден ресурс. Примерно, отваряте един файл и веднага след това пишете defer и close на файла, като по този начин преди излизането от блока, той ще ви затвори файла и така ще сте сигурни, че ресурсът ще бъде освободен и няма да има забравени клозове и така нататък. Един съвсем прост пример. Defer и викаме да принтва един string и стандартният начин на принтване на string. Това ще ни изпише Hello World, като този statement ще се изпълни преди излизането от блока. В Go имаме, естествено, масиви. Те са от подобни на другите езици, като масива също е набор от някакви стойности, които са от един тип. Специфичното тук е, че арея в Go трябва да бъде с фиксиран сайз, т.е. когато го декларирате, трябва имплицитно да посочите размера му. Това става последния начин. Тук дефинираме един арей, който е с дължина 8. Това е единия вариант, просто ръчно да си го тайпнем. Другия вариант е да сложим три точки, при което компилатора сам да се го сметне това нещо. Не са много готини арейте в Go, защото първо, че с фиксиран сайз, когато го подавате на някъде, го пасвате към нещо, то реално погледнато създава копие и се работи вече върху копието, като този начин се създава излишен overhead. Както казах, щом е статичен, той не може да се ресайзва, но пък веднъж дефиниран арея, той е инициализиран и директно може да се работи с него. По-скоро ще срещнете използването на slices.
Това са също подобно на Array, само че са доста по-флексибъл. Тук вече нямаме това, този фиксиран сайз. Дефинират се по същия начин, като просто скобите се остават празни. Слайзовете могат да бъдат ресайзвани. Те са доста по-ефтини. Те са от референтен тип. Подава се референция, работи се директно върху референцията. Другото нещо е, за да добавим допълнителен, примерно, елемент към даден слайз, използваме built-in функцията append по съвсем простия начин. Ако искаме да мържим два арея, синтакс е последния начин, като втория просто го дописваме с точки, което значи, че ще правим multiple insertion. Append, всъщност. Друго специфично за slices, че те са, имат две характеристики, дължина и капацитет. Дължината, всъщност, това е колко елемента има самия слайс, а капацитета, доколко той може да гроне. Естествено, ако хитнем капацитета, built-in командата append автоматично ще алокира нов array с същия капацитет, така че това не трябва да се грижим ние, това всичко става автоматично от append-а. Понеже slice е от референтен тип, за да започнем на работа с него, той трябва да се инициализира. Това става с built-in командата, функцията make. Инициализираме се от тип integer. Първия ни елемент е дължината, втория елемент е капацитета, като втория капацитет не е задължително. Ако го оставим празно, то автоматично ще вземе стойността на дължината. Maps, набързо казвам, не е нещо кой знае какво. Представлява един key value store, като специфичното е, че всеки key и value трябва да го да кажете от какъв тип е, понеже Go е статично типизиран език. Но понеже маповете също са от референтен тип, като цяло Go е reference friendly, също при инициализация на мапа не можем да работим директно с него, трябва да го инициализираме пак с built-in командата make, за да започнем да си слагаме разни нещица извътре. Продължаваме към следващите неща в Go, structs and interfaces. За structs специфичното тук е стандартни структ, както са в C, но реално погледнато структ какво представлява? Една структура, в която имаме полета от различен тип. Тук имаме пак static typing, т.е. всяко поле трябва да кажем от какъв тип е. Забелязвате, тук пак имаме играта с голямата и малката буква, т.е. ако е с голяма буква, този филд ще бъде видим извън пакета. Съответно с малка буква е само локално. И съвсем елементарен пример, в който викаме филда с помощта на оператора точка. Другото, което имат възможност structs, то е да имплементират метод. Как става това? С познатия ни синтакс за функция, като между функ и името на функция се слага типа, в случая struct, който ще имплементира дадения метод. Също може да се казва в Go Receiver и вече стандартния си синтакс за функция. По този начин имаме функционалност, която е същата като класовете в обектно-ориентираното програмиране. Интерфейсите. Просто казано, интерфейсите са един сет от дефинирани методи, като стойността на интерфейса може да бъде всяка стойност, която имплементира всички негови методи. Като тук идеята е за дъгтайпинга, т.е. едно нещо като ходи като патка, квака като патка, то съответно съвсем спокойно може да се го мислим за патка. Това е основната идея в Go. Така, значи, чрез интерфейсите, всъщност в Go се имплементира полиморфизма и тук вече може да говорим за някакви начинки на обектно-ориентирано поведение. Също по друг начин казано за интерфейсите е, че чрез тях можем да изпълняваме едни и същи операции на различен тип от данни. Пример, реален пример от живота. Ако имаме два ресурса, сокет и файл, те са различни типове, абсолютно различни типове, но пък общото между тях е, че може да се
чете и пише в тях. Така че съвсем спокойно може да имплементираме интерфейс и да ги използваме по този начин. Това е синтаксис за дефиниране на интерфейс. Забелязвате, че имаме пак naming convention, byter. И тук метода, който имплементира и какво връща. Тук сега един малко по-подробен пример. Ще опитам да обясня. Дефинираме си нашия си байтър, интерфейсче. След това си дефинираме два типа, които са от два различни типа, т.е. Lion и Tiger. Като към двата типа имплементираме метода byte по този начин, който връща един съвсем прост string. Съответно имаме лъв и тигър, и две различни животни са, но и двете могат да хапят. Създаваме си функцията, една makeByte, на която подаваме нашия си интерфейс и съответно принтваме резултата от метода byte. В основната програма създаваме двете различни variables от различен тип Lion and Tiger и съвсем спокойно може да ги подадем на нашата функция и те да върнат съответния резултат от метода, който и двете имплементират. Тук искам да кажа, че всъщност интерфейсите в Go са също като интерфейсите в Java. Тук имам един специален интерфейс, който е със специален режим на движение, така да се каже, да празния интерфейс. Какво представлява той? Той е пак един интерфейс, който имплементира с точност 0 метода. И като се има предвид, че всяка една стойност имплементира поне 0 метода, то тогава този нашия интерфейс може да вземе каква да е стойност, какъв да е тип. И това му е готиното, за това се използва. Ето един пример. Създаваме си един интерфейс, т.е. array от интерфейси, и вътре си слагаме каква си искаме дейта. Ето примера, тук слагаме един int, тук слагаме един string, тук един bool. Е така да е шарено. Интересното тук е, че ако искаме да извадим стойността по някое време, трябва да направим така наречения type assertion, т.е. примерът отдолу става ясно, дефинираме си една променлива от тип int и ако искаме да извадим стойността на int от интерфейса, то трябва да посочим изрично с точка и типа. По този начин правим този type assertion, просто няма как по друг начин. Така, другите готини неща на Go, това е concurrency-то, това се имплементира чрез GoRoutines. Какво представляват GoRoutines? Ами, GoRoutine ни дава възможност да изпълним функции конкурентно. Става чрез така наречените така леки тредчета. Тези тредове съответно споделят обща памет. Те между другото са доста по-бързи и доста повече могат да се пуснат, отколкото примерно в другите езици, примерно в Java. Имат изключително бърз стартъп тайм и, както казах, споделят обща памет, но ако искаме да използваме тази памет от различни GoRoutines, то трябва да си подсигурим някакъв локинг. Естествено, това става в Go чрез пакеджа Sync, който ни имплементира Mutex примитива. По този начин може да се гарантираме, че два GoRoutine може да направим локинг и гарантираме, че няколко GoRoutine няма да аксесват по едно и също време паметта. Но пък това не ни трябва, ако ползваме built-in native extra channels. Ще спомена и за нея, само да покажа един съвсем елементарен пример. Правя се една функция, която приема един integer като аргумент. Идеята е, че искам да знам откъде точно съм извикал функцията. И един цикъл, който брои от 0 до 3 и принтва резултата. И в основната функция goRoutine се вика чрез функцията go. По този начин казва, че ще се извика функцията в отделен goRoutine паралелно. Това е синтаксиса. Отделно съм си направил и да се извика функцията и в основната ни програма. Това е резултата. Като тук се забелязва, че имаме два GoRoutine, като първия е този, който се имплементира от основната ни програма, а другия е този, който сме се извикали чрез Go. Готиното, което се забелязва, е, че, както виждате, веднага след първия се пускат тези, които ние си имплементираме чрез Go
функцията. Тоест, стартъп, вижда се тук, че стартъп тема им е така доста бърз. Може би в някои други езици, примерно в Java, ще видите, тук ще върват единички, чак по-надолу ще изкочи някоя нула, понеже стартъп тема наистина е доста по-бавен. Channels, както казах, това е начинът, по който могат да комуникират multiple goroutines. Съвсем просто какво представлява, това е една тръба, която, по която може да пращаме и да получаваме данни. Използва се този оператор, като стрелката показва дали, когато е отдясно и отляво, показва дали получава или изпраща. Един пример ще стане ясно. Инициализираме с един ченел, пак и ченелите трябва да ги да им кажем от какъв тип са. Тук го правим от тип int. Ако искаме да пратим стойност към ченела, това става последния начин, variable ни е отясно. Ако искам да присвоим стойност на v от ченела, то става по този начин, като автоматично детектва пак типа и декларира променливата ни v. SIGO. Какво представлява SIGO? Това е възможност да интегрирате C-код в Go, както и обратното, Go-код в C. Първият вариант става последния начин. Пак с стандартния синтаксис, package main и горе в преди импортите в коментар си пишем C-кода. В случая съм дам един пример, в който инкудвам разни стандартни C-библиотеки. И много важно след това изписваме импорт си, по този начин ще знае, че имаме си код импортнат. В основната програма вече може да се викаме си и функцията, като функциите са тези, които ни провайдват самите библиотеки. Примерът не е много добър, просто е само за теорията. Обаче, имплементирайки си в Go, малко се получава, че вървим против принципите на Go, т.е. разбираемо, че билда става супер сложен, става по-бавен, кроскомпилацията отива по дяволите, защото вече започва да важат законите на C, оттам и статичното компилиране заминава, каверджа на юнит тестовете ни пада, защото ако имаме пакедж, в който имаме импорт C, върху това нещо не може да бъде изпълнен юнит тест, просто не се съпортва и оттам и ни пада каверджа. Обратното нещо, GoCode в C, как става? Пак се импортваме си, дефинираме си функциите по стандартния си начин. Тук специфичното е, че на всяка функция трябва да отбележим експорт и името на функцията. Ще кажа по-късно защо. Като между C и Go се разпознават някои основни типове, примерно всичките интегери се поддържат. При string C не знае какво е string, C знае какво е C-char pointer. Но пък готиното е, че в Go има C package ни дава достъп до разни функции, които преобразуват string към C-char pointer и така може да си ги комуникираме между двата езика. При компилиране на програмата, благодарение на експортите, които сме сложили, се генерира един header файл, който изглежда е така, т.е. експортване всички функции, които сме си описали, плюс ни дефинира и типовете като GoString, примерно, в самия header файл. И вече как се извиква, инкузваме си header файла в C и просто си викаме самата функция и сме all set. Unit testing. Unit testing, освен че ни предлага, ни гарантира качество на кода, то ни дава възможност и да програмираме, така да се каже, офлайн. Т.е. пишем си някакъв код и веднага пишем теста за него и си цъкаме така, дори в самолета може да се програмираме. За щастие, в Go тестовете са имплементирани по супер прост начин. Нека дам един пример. Ако имаме нашия си пакет Lion, дефинираме две функции съвсем елементарни, които вършат разни стрингове, като всъщност втория за ширения съм сложил да връща bool. В същата директория създаваме Lion underscore test. По този начин GoTest Tool ще знае, че това е тест и ще знае как да го изпълни. Специфичното тук, в същия range на Package Alliance се намираме, специфичното тук, че импортваме
пакета тестинг, който вече прави цялата магия по тестовете. И създаваме функцията, подаваме този поинтер към специалния тип. Забелязвате, че пак използвам този naming convention да сложа тест и името на функцията, която тествам, за по-добре да се виждат при изпълнението. Извикваме се функцията, като присвояваме стойността към variable res, проверяваме се дали стринга мачва, ако не, просто фейлваме. Тестинг пакеджа ни дава достъп до много функции, някои от които са този error, fatal, като error-а просто фейлва текущия тест, но продължава надолу, докато fatal директно фалира и не продължава надолу. Ето едно примерно изпълнение на по-горното. Тук съм сложил малко върбъст, така се виждат повече неща. И съм сложил един кавър, за да може накрая да видим какъв каверидж сме достигнали. Ето го изпълнението, паснало е, минало е благополучно, колко време е отнела. И както забелязвате, имаме 50% statement, защото coverage, защото реално погледнато втората ни функция не сме я покрили с тест. Това нещо, този резултат също може да си го дъмпим в един профил. Тук се става с следната команда, като този профил после може да го подадим на един HTML и да ни начертае разни готски работи. Това е тула, който ни го конвертира до HTML и създава една приятна визуализация. Съвсем ясно е какво представлява. Зеленото е кое е покрито от юнит тестове, а червеното е какво все още не предстои да го покрием. Готиното на тази визуализация е, че ако сте стигнали coverage от 96,4 примерно и се чудите и блъскате къде в кода съм пропуснал, ей, тук става много ясно къде сте го пропуснали. А пък и като нарисувате така HTML целия с зеленичко и така като го дадете на Project Manager-а, знаеш какво щастие в очите се вижда. Но пък и от своя страна пък и Project Manager понякога така захожда обратно с някакви червени линии и вика, тук какво правим? Но няма пълно щастие. Това, което искам да споделя към финал е защо в SiteGround избрахме да използваме Go. Честно казано, използвахме един сервис, който е open source и който беше написан на C, като в последствие се наложи да го екстендим така до безобразие и да го направим да интерактва и с Postgre, да интерактва с Object Storage и също това парче, което сътворим, да може да се го тестваме някакси и това парче всъщност код да отиде в едно REST API да се реюзни, отделно в един друг демон и много изисквания. Естествено, решихме да продължаваме на си да го правим, но се оказа, че нямаме това време и мисля, че с Go стана много добре. Направихме си юнит тестовете, после API-то се имплементирахме. Всички са щастливи и интересното е, че нещата станаха бързо и до някъде работещи. Някои основни проекти, които са писани на Go, всички знаят Docker, изцяло написан на Go, един от най-големите проекти, с които се хвалят. InfluxDB, това е готина база данни, която работи с разни метрики. CockroachDB, което се хвалят с своята готина така скалируемост. SyncTing също е писан на Go, дава ни възможност да синкваме разни дейти между local devices и remote devices. Известният Kubernetes и OpenShift, Kubernetes на Google и OpenShift на Red Hat също. На Cloudflare DNS сервиса им, който е един от основния сервис, също е писан на Go и както и Railgun-а. Download сервера на Google. Интересното е, че Dropbox и Yandex, бях на една конференция, в която човек на Yandex каза, че голяма част от кода си са го пренаписали от Python на Go, вследствие на което са канцелирали хардуер. Не знам дали е така, може би ако го бяха пренаписали отново на Python, сигурно пак щяха да канцелират хардуер. И така. Между другото имам тениски такива, така че първите въпроси. Ха-ха-ха.
Здрасти, Живко. Споменава в началото на лекцията, че функциите, които се дефинират с Pascal Case, ще бъдат в самия пакедж. Ще се останат в текущия пакедж, а тези, които са с Camel Case, ще се експортват. Не може ли по някакъв начин ние да си подсигурим, че това така ще се случва? Тоест с някакви access modifiers, нали, да, правят публик. Да, това ми е въпрос. Дали може, нали... Да. Микрофон? Окей, мерси. Това е синтакса в Go, т.е. по подразбиране, направиш го с голяма буква, то е експортът. Направиш го с малка буква, не можеш да го достъпиш извън. Това е въпрос на синтакса. Аз това казах в началото, че не е само до стил. Малко е странно със свикването в началото. Ще ви гърмят малко синтакс errors, но се свиква, но това е начинът да експортните някакъв ресурс извън пакета. За мен лично от началото наистина ми беше малко шок, но честно казвам, наистина се свиква и е доста удобно. Кой номер те не искаш? Честно? Как? М? Сори. Живко спомена, че тредовете са много бързи, а перформанса е много добър, предполагам си го мерил. Честно казвам, не съм го мерил. Направих с някакви такива локални тестчета. Както казах и на Java и на Go. На Go беше по-бързо, но то от Java не е много голям критерий. Но не съм го мерил, нямам. Не съм го тествал. Иначе съм го мерил, но това не съм го тествал. Искаш ли? Не искаш? Окей. Okay. Добре, третия въпрос. Когато говорихте за array и slices, останах с идеята, че array един вид, че slices притежават всички качества на array-те, плюс това да бъдат resizвани, тогава кога бихме искали да ползваме arrays, а не slices. Благодаря за въпроса. Значи, често казвам, аз не знам кога искам. Може би, ако искаме да поставим някакъв твърд лимит и знаем, че по никакъв начин последствие на кода този array никога няма да не се ресайзне. На мен лично не ми се е налагал да ползвам array. Масово в пакетите или навсякъде, които се ползват, използват slices. Може би, ако наистина искаш да сложиш някакъв hard limit на array-а и да си сигурен, че той никога няма да гроуни и никога няма да направи някакви такива поведения, тогава да. Но наистина и дори в документацията така казват, че не са много окей тези структури да ги ползвате. Доста по-флексибъл е слайса. Кой номер си? И имаме време само за още един въпрос. Хващаш? Относно switch case, оператора, който показахте, казахте, че автоматично има break след всеки кейс. А в случай, в който искаме да направим outro case, какво трябва да направим? Добре. Говорейки за кейса, се сетих, че някой може да ми зададе този въпрос. Нямам представа. Наистина нямам представа. Може би не ти трябва, може би трябва, ще го направиш с CFL, си готов. Кой номер си? Само момент. Някъде тук имаше още M. Един човек с въпрос. М няма. Ело, искаш ли? Ти беше преди това. Останах хиксовете. Трябва някой по-едричък. Готов ли си? Окей. Работим. Значи два въпроса. Един е за кейсовете пак, който току-що ми хрумна. Ако има нещо, което трябва да се изпълни при два етикета, там или два лейбъла, как се прави? Същия въпрос като добре, не знам. Подобен. Okay. А другото нещо, освен арайте, кои други типове се предават по стойност и ако искаме примерно да пуснем int by reference, как го правим на функцията? Тоест дали има начин? Int by reference? Той и array може да го подадеш като референция, но то тогава какъв е смисъл да го ползваш като array? Тоест за array знам, че не е от референция. Специален синтаксис? Не съм наясно. Добре, мерси. Кой номер си?
хиксела. Остана 2 хиксела. И ти не можеш да дадеш, защото няма цена на тениската. Шегувам се. Държи.